Цветан Тодоров, страхът от варварите, за един от вас, които харесате нашата страница във Фейсбук днес. Добро утро, добро утро на Косьо Вълков. Добре дошли отново след рекламата. Такива неща ме вкарахте и толкова хубави проучвания, т.е. толкова хубави резултати се появиха с рекламите, с проучването за рекламите. Невероятно, смял съм се цяла с нощ и вечер и тази сутрин на глас сам в колко стаята. Колко реклама поема един зрител, грубо казано? Така, първото нещо, на което попаднах, когато по-специфично се разровиш за това, попадаш на един сайт, който си има и апликация за телефон и така нататък, който показва абсолютно всички нови филми така в момента по кината, които в един момент отиват и по телевизията след 6 месеца, моментите им, кога да отидеш до туалетна. Който е гениален, според мен. Това са моменти с нагло продуктово позициониране. Така, и така, да, нататък, с да. Монолог, примерно. На Титаник много хубаво е направено, защото там има само два момента, според авторите на сайта, макар че той е 3 часа и нещо вече в HD версията си. Всъщност има само два момента, когато можеш да си позволиш, като един е описан, че е минута и 59, малко по-дълъг. Тоест, можеш. В този смисъл това е едното решение за какво да правиш. По време на рекламата. Така, нали? Другото, има безброй сайтове с невероятни предложения какво да правиш по време на рекламите. Естествено, най-стандартните са да гладиш, да си провериш имейла, да си говориш с приятели и така нататък. Но всъщност най-интересното е, за което досега не се бях замислил, са две неща. Първо е защо на телевизиите, както и на радиостанциите в чужбина, не и в България, рекламите са синхронизирани. Тоест, имам предвид, като гледаш един канал, един канал, в момента, в който почнат реклами, ти ако решиш инстинктивно да включиш друг, пак има реклама. Сега, оказа се, че това не е чак картелно споразумение между радиостанциите или телевизиите. Между другото, ние добре да си пожелаем повече рекламодатели, не да не говорим против рекламите. Дай Боже, всеки. А всичко тръгва от щатите, където предаването, животът и други неща, да речем, което ако сме в голяма страна, то ще се излъчва и по регионални станции, нали? Така, и вие ще им го давате като готов файл. Този 90-минутен готов файл ще бъде стандартно разделен на места, където да се... Така. И е тръгнало, че първото е на 7-та минута, после на 14-та и така нататък. И в един момент се получава така, че където и да включиш, има рекламен блок. Другото интересно нещо е за силата на рекламата. Ако сте забелязали, тя винаги... Забелязали сме, защото в щатите се готвят, в смисъл, ако не си прочел, всеки момент ще се приеме закон, според който рекламите, звука на рекламите трябва да бъде така, с на едно ниво. Но се оказва, че той ще се приеме такъв закон и всички в момента го спазвали. Защото нашият разговор, говора е между... сега, да не объркаме с децибели, но едно определено ниво. Ако направят така, това е върховото ниво. Но има едни устройства, се купуват и така, но рекламите да винаги са на това ниво, така че те не са по-силни. Просто винаги използват силното ниво. Те са на нивата и така нататък. В този смисъл искам наистина да ви покажа това нещо, което го препоръчвам на всички. Ето това е сайта. Така. Избираме си Титаник. Не е много графично хубав, но виждаме, че има две места. Първото е на 56-та минута, второто е на 1 час и 59. Там можеш да отидеш и дори е описано на коя фраза да излезеш. И на коя фраза е добре да се върнеш. Реклами по време на филми е най-досадното нещо, което може да се случи изобщо. По-големия... Аз пак да не кажа за тениса. Тениса има на всеки, да кажем, след може всеки три гейма има пауза, в която преглъщаш една-две реклами, но по време на филм е... Даже по време на сериал, според мен, е най-гадно, че е кратък. По-досадното нещо обаче не е ли, че когато ти си платил билет за кино, купил си пуканки с пари, така, и да речем, че ходиш два пъти седмично на кино. Отиваш на кино, има 15 минути реклами. Ако ходиш два пъти седмично, това са точно 2 часа месечно, ти си изложен на реклами, за които си платил. На всичкото отгоре. Да. Разбира се, тук в момента и в много страни по света, когато опънеме сега една антена горе, има много безплатни канали телевизионни, които е нормално да бъдат. Да пускат реклами. Да пускат реклами. Има платени, в които примерно няма реклама, на които не пускат. Има само филми. И другия трик, по който всички правят, който вие сега виждам, че го правите, не защото закъснява
предаване установиха, то било трик. Да завършвате 7 минути след установения ви час. За да не могат хората да хванат началото на друго предаване по друг предаване. Предаване. Тоест, вие не свършвате 9.30, а 10.30, да. А нарочно 10.37. Което се казва 7 минути по-рано. Което се казвало бриджинг и било в програмирането много важно. За да... Мога да ти разкажа за реакцията на нашата 3-годишна дъщеря, когато тази седмица за първи път е отишла на кино в живота си от детската градина. И там са им пуснали реклами. Тя абсолютно неподготвена, че трябва да гледа реклами и се провикнала в киното. Кога ще свършат тези глупости? Да поканим Ана Динкова, може би. Да, като да те питам първо с нощи дали гледа мачове. Нощи гледах втория мач. Сам. Верно ли? Да, гледах. Сега, трябва да призна, че едно време много съм гледал. Събирал съм отбори от Вестник Старт. Так, поне от 10 години по-рядко. Гледам и съм по-скоро на, да речем, с нощи, като гледам Русия, Чехия, съм за Чехия. Която се е подготвила да се гледа жените по време на... Жените, те са от един отбор. Жените, да, очевидно. И не сме се наговорили, да, ще виж. Не са ви съвсем еднакви саката, въпреки, че телевизионните зрители няма да направят... По-еднакво от бяло ленено. Височината на ревера няма да... Да, да, да. Едното е малко по-намачкано, а то така се носи. Сега виж моите ръкави. Мъжът ти гледа ли с нощи мачовете? Не, не ги гледа. И какви сме се събрали тук? Ма той мач обикновено рядко гледа. Моя мъж не е примерният българин, който засяда пред телевизор. Той гледа тенис, не, там не пропуска. Ски и формула се гледа, мачовете по-малко. Но за това пък вчера имах така, нали, голяма част от компанията бяха. В никакъв случай нищо не ни търсете. Рождени ни купони, не, край няма. Засядат, гледат, четат, говорят по телефоните, целият Twitter коментират. Беше превзет от футболни резултати. Аз мога да кажа, че с мои колеги от Дарик сме отворили отново нашата класация за най-добрите футболни клишета на коментаторите, които не стават да възможно. Започва един невероятен футболен спектакъл. 50 000 зрители на терена, 50 000 чадъра започна да вали. Разни такива неща. Добре, добре, че го проследиме. Може да пишем даже. Кажи сега, какво според тебе да правят... Жените ли, да кажа, не е ли сексистко, бе, ние така сме го обявили. Ами то всъщност има много неща за правено, освен че могат и те да гледат футбол, защото все пак има интересни силни отбори. Аз гледам много рядко футбол. Въобще ли не си избирам футболистите, към този съм го гледал в еди коя си реклама, нали, маркетинга работи много, много силно. И по тази тема започнах да чета материали за футбола като маркетингово средство. Въобще средство за пропаганда, нали, как ти пробутват държави, политици, VIP персони в трибуните. Включително имаше една класация преди време за най-елегантните съпруги на футболисти, като се оказа, че примерно топ-3-те са получили договори за милиони, за да носят дрехите на определени. Кои са това? Едната е Виктория Бекъм. Задължително, да. Не съм се съмнявал изобщо. Нали, тя просто беше така, оглавяваше с замах тази класация. Така че, нали, има какво да се прави. Следи се кой играе, как изглежда, пък какво рекламира, пък след време кое бельо ще рекламира. Нали, има какво да се гледа. Тоест футбола, вие тук го позиционирате като реклама. Рекламите, какво да правим по време на... Да, много така... Пък освен това гледаш и самите реклами, кой се рекламира, какви реклами е направил. Направи впечатление, като отворих сайта на Евро 2012. Беше всичко брандирано, както през сега, къде са отборите, видях кой каква игра предлага, какви награди може да спечелиш, там мобилни телефони, устройства. Е златно време, особено за някои продукти, като там алкохолни напитки, има си неща. Бира, мобилни и всякакви газирани. Мъжки период. И рекламите са адски много. Аз вчера гледах с очакване да мина нашата автореклама на предаването, но всичко беше див маркетинг. Всичко беше комерс. Да, няма. В колко започва да не е изместен по-рано заради... Трябва да е 4 или 5 часа. Не съм погледнал. Днес е женския финал. Кога ги играе? Днес е женския финал. Футбол. Ако Франция... Има то, няма французи на финала на тениса, така че да. Драма никаква. Кой ще спечели купата накрая? Имаш ли прогноз? Значи, по-важно е Германия да не спечели, пък оттам насетне. Кой прогнозира? Някой прогнозира... Мартин Димитров отдеве прогнозира, че Германия ще спечели всъщност. Така. Били най-добрите били, казва той. Ама... Аз не мога да не спечеля. Нещо... Да взема... Важно е тази вечер да загубят. Да си говорим ли за политика и футбол или да не си говорим? Не, кажи, ще се създадат ли женски клубове за трите седмици по време на... На отчаяните съпруги.
Нещо като клуб на отчаяните съпруги, които да си пиете, примерно, в лошо време мохито или нещо това подобно. Ще бъдат тия клубове, защото ще започвате от 7 часа с бирките вечерта, па чак до полунощ. Да. Малко нерегламентирано. Защо да е лошо времето? Трябваше да ги направите време, като беше в Азия. Световното дневни. Можеше да бъде клуб по четене на, на книга тогава, далече по-интелектуално, отколкото пиене на, на какво ли. Вижте, жените, за да се събират, няма причина. То това е така, нали, неписаното правило. Важното е да има някаква програма наситена с мероприятия, с повод без повод, така че на, намират се. Не сте намират чакали европейски. Не, не, не сме се подготвили да специално. Да, но, да. Но тук на мен имам така, особено на приятелите ми, които са много върли фенове, жените вече започват леко да изнуват към сега. Аз няма да ти преча, обаче искам после пък ти да ми дадеш да гледам еди си какво си. Нали? Така и мача на Италия може почва да го гледате, защото наистина са с нови по-вталени екипи от предишните, което аз не, не е малко основание. Аз четох една статия за футболните екипи. Днеска май ще ли да играят Италия? Ще да, не съм сигурен. Да. Където аз чета статии, нали, имат ли право футболистите да ползват Twitter или не, кой, кой шеф на отбора им е дал за футболните такива екипи, че има токсични, на някои отборите им били токсични екипи. Много пластмасови. Въобще вече се говори за много съпътстващи неща. Да, по-скоро аз бих питал Асен дали то е окей. В тениса се използва това, как го наричате? Да. На гол линията във футбола в момента се експериментира редно. Това не губи ли от драмата в играта? Това е, какво е най-малкият проблем на футбола. Топката е голяма, чертата е голяма. Кълбото. Винаги се спори кълбото. В тениса топката хвърчи примерно при сервис с 210-220 км в час. Добре да обясни го какво футбол, за който топка, не знае. Но скандала между съди, съдия и спортист винаги е някакъв смисъл и част от спорта. Знаеш, че съдията винаги е... Да, е прав. Винаги е прав. Дори и аз знам това за футбола. Въпросното око, за което си говоря двама... Право на повторение и на ревизия. Не е в линията в футбола. Проблема е да кажем дали някой е ритнат за дуспа или не е да, ритнат. Тоест, трябва да обясним ето с тези, че да това има е гол линията. Повторение, да. И това е линията. Така. И ако топката пресече... Топилка. Да. Аха. Така, ясно. Това е смисъл. Смятам, че трябва да има видео повторение за спорните ситуации. Там дуспи, фалове, червени картони. Твоята прогноза за и така натам. Финалния матч. Слънчево време прогнозирам аз за финалния матч. И по възможност без изглизане. Енергични реакции от редактор. Трябва да кажем какво чуваме в слушалката. Именно пожелайте успех на Русия, казва нашия редактор и приключвайте предаването. Не сме сигурни. Много добър отбор, 15 мача без загуба. Русия. Руския. Така, да, така е. Абе аз наистина пак да повторя, гледах първите два гола, е гати как ги отнесоха като бръмбър. Предлагам да продължим разговора след предаването. А сега да кажем още един път, коя беше книгата на седмицата. Другия петък ще теглим жребия. Пожелаваме ви. Този път няма да ви пожелавам много сложни неща. Приятно се утре неделя.